Да. Това според мен е рекорда на България. Виждате, че едва я държи и около метър. 1,50 м. Сигурно. Ето. Виждате. За какъв крокодил става въпрос. Аз съм 1,86 м. Вижте колко е дълга. Дай на клина снимките. Знаеш какво имам метър тук? Айде да... Може да вземеш това багаж? Ще го взема всичкия. Спирай.